Според млекопроизводителите от 2014 година изкупната цена на суровото мляко е паднала с 35%, а в магазинната мрежа то е увеличено с 12%. Произведеното мляко за една година е 1,5 млн. литра, а е продадено 4 млн. Килограма готова продукция. Млекопроизводителите са категорични, че в България се внася много голямо количество млечни продукти с неясно качество и държавата не контролира този процес. Губи и цялата страна. И тук искаме да кажем, че всички потребители трябва да застанат зад нас, защото те не знаят какво консумират в крайна сметка. Значи влиза от Европа продукция, която е пише, че произведена в Европа, полуготова, на 2,60 лева цена. Тук се изпарва, слага и са боята, за да стане жълта кашкавал. И на другия ден 5-60 кг кашкавал на магазините, колкото си искате. Фермерите настояват за спешна проверка от страна на ДАНС и агенция Митници откъде и с какво качество са млечните продукти внасени в страната и за проверка има ли картел в сектора. Категорично заявихме и заявяваме, че така нещата повече не могат да продължават. Ние, едно от най-важните неща, които акцентирах аз на срещата е, в момента всички заедно трябва да защитим българското. Хора трябва да разберем всички. Затова колегата каза и призова, нека и потреблението да ни защити в момента. Защото в магазинната мрежа ние тровим собствените деца. Протестът на 24 март ще бъде подкрепен от всички 27 браншови организации в сектора.